Здравейте отново в канала на Заведения БГ. Днес сме седнали с Кристин. Здравей, Кристин. Здрасти. Здрасти. Значи да ви представя накратко Кристин Милнер. Всъщност заедно сме партньори в нещо наречено София Restaurant Week, което се случва по принцип всяка година, но тази година предстои да се случи септември, края на септември. Така че, просто да ви разкажем много набързо, да й задам един-два въпроса, за да видим тя какво ще ни подскаже, защо е хубаво да се участва в този фестивал, какви са ползите и така нататък. Така че първо днес, каква е идеята на този фестивал? Сега ще бъде 10-то издание, правим го от 2016 година. Идеята не е нова, това се прави за първи път в Ню Йорк, може би преди 30 години или вече не знам, вече съм забравила. Идеята е хората да откриват нови ресторанти, да преоткриват стари ресторанти, които са забравили, защото човек има няколко ресторанта, които посещава редовно и някакси знае за други, но не отива там. И идеята ние представяме нови и вече съществуващи отдавна ресторанти, обаче примерно с ново меню, тематично меню. И по този начин в рамките на една седмица клиентите знаят предварително какво е менюто, знаят колко ще им струва, знаят, че ще има други хора като тях, които отиват като част от този фестивал и съответно се чувстват по-сигурни в това да пробват нов ресторант. Това е горе-долу идеята. Тук като каза клиенти, които отиват, това е много важен. Аз съм сигурен, че половината от ресторантите, които ни гледат, знаят, но в другата половина какви хора да очакват те да дойдат по време на фестивал, който е 7 или 9 дни, с какви хора ще се сблъскат? Нови, стари, много добре знаеш, имаш статистика, така че... Да, и двата бих казала. Искам да кажа, основната част от клиентелата е, може би, между 25 и 40 години, нещо такова. Тоест, сравнително млади хора с добри доходи, които градски хора, които пътуват много, когато пътуват в чужбина, ядат в ресторанти и искат да видят същото ниво в България, искат да открият нови места. Понякога ходят само на един ресторант, други мисля, че най-редовно са по 2 или по 3. Аз познавам хора, които отиват всяка вечер от София Restaurant Week в нов ресторант, просто използват възможността да изпробват нови места и да вече да знаят как е там. Имаше една жена от 7 дни фестивал, беше отишла в 8 ресторанта. Да, спомням се, че имаше такъв случай. Само да допълня, това всъщност много от тях са маниаци на ресторант. Маниаци, защото храната е различна. Ние задължаваме ресторантите да измислят нещо ново, а не просто да вземат 3 неща да изберат. И тези фенове на ресторанти го знаят това и затова отиват да опитат различни ястия. Имаш ли представа да дадеш насока един ресторант? Той има долна и горна граница, но горната граница каква е била? Имаш ли спомен от хора посетили ресторанта по време на ресторанта? Горната граница, честно казано, няколко стотин, 700 ли имахме един ресторант, си спомням, или над 700 имаше, но да очакват няколко стотин клиента за една седмица. Долната граница и причината да има долна граница, какво беше меню, качество? И долна граница сега, според мен, и ти го знаеш по-добре от мене. Но мисля, че когато не се предлага нещо ново и интересно, това е причината, то е ясно. Защото един клиент, всъщност начин по който вебсайтът е направен, се виждат на един лист всички менюта един след друг, и по този начин знам, че много хора, аз съм ги гледала, когато пускаме имейла
и влизат в сайта и те гледат всички менюта и казват, това ми харесва, къде е това? Тоест първо чете менюто, дали му харесва, и след това гледа в кой ресторант е. Тоест менюто е важното. И аз това съм го забелязал, без значение кой е ресторанта, нали, има газарски, не газарски, те гледат менютата. Менюто, да. Това търсят. Добре, като се заговорихме за меню, някои вече се замислят да участват, предполагам, други със сигурност участват, защото те са участвали и знаят какви са ползите, но тия, които се замислят какво меню трябва да измислят, ти какво ще ги посъветваш, защото все пак това е критерий да участват в ресторанта. Те трябва да ни дадат меню, за да решиме дали стават или не стават. Да. Ами, холистично. Холистично меню, това няма такава дума на български, сигурно. Нямам идея. Ясно се. Да, цялостно меню, т.е. нали, да си пасват стартера с основното ястие и десерта да сформират едно цяло, което отива заедно. Т.е. да няма сирене в стартера, кашкавал в основното и нещо, нали, сметана чизкейк, примерно, да е десерта. Да е нещо тематично. И всъщност бих казала, може би с сезонни продукти, колкото е възможно, с свежи продукти. И другото е описанието на менюто. Тоест, нещо креативно. Да е креативно, да звучи креативно, защото едно нещо може да се описва с много прости думи, да не звучи много привлекателно. Имахме едно видео, може да го намерите в списъка видеа с Виктор от Markademics. Той каза, че това нещо вече ChatGPT помага. Даваш му едно меню и то ти дава варианти как да го направиш по-литературно. Идеално бих казала, че всички да ползват, защото до сега ние помагахме на доста хора, както знаеш, да се оправят описанията на менюто, да звучи по-привлекателно. Да. Аз лично познавам клиенти, които са собственици на ресторанти, които си паднаха по един ресторант от Restaurant Week и след това сигурно не са повторили, и поне 10 пъти са отишли в този ресторант. Мисля, до такава степен е силно участието в Restaurant Week. Най-накрая има един рейтинг. Какво ще ми кажеш за него, защото там гласуват? Ами, рейтинга за ресторантите е съвсем обективно. Имам предвид, че право да пишат да дадат рейтинг и да пишат оценка са само хора, които са посетили. Той е само човек, който е направил резервацията. И той може в последствие получава, мисля, че на следващия ден един имейл с покана да даде оценка и обратна връзка. И много хора са много активни в това. Имаме вече стотици рейтинги, оценки и обратна връзка, които смятам, че е много полезно за клиентите и за самите ресторанти да прочитат. Тоест, нали, не е само 3 звезди или 4 звезди или 5 звезди, ама пише отдолу и защо. След това не даваме и награда, има си грамота. Това, което подчертаваме и правим с дебели букви, това са истински мнения. Това са истински мнения, не като Go Guide, например, обаче там се гласува онлайн. Нашите са истински, real. Така че това е заслугата за участието. Сещам се за едни заведения, които винаги много добре се представят. Вентана, например. Вентана те къртиха всеки път с 4,9 и 8. Да. Ако ни гледа, не знае кой, да участва. И да, 4 и 9, 5 могат го. Едно така 30-40 мнения, като получат истински. Да. 5 звезди с описание, какво се види, това радва ресторантьорите. Нещо да добавиш последно? Сещаш? Ами, просто да покана хората да дойдат. Ние ще го правим в края на септември. Ще обхванем дългия уикенд, почивния уикенд, така че който е в София да заповяда. Ще правим още по-интересно тази година. Ние пропуснахме една година, така че ще има и, съпътващи събития към това нещо и смятам, че ще имаме много добър избор на ресторанти. И това е, също аз да добавя, това е една
интересен тест на културата, за сет меню култура. Един вид едно заведение може да провери някое ново ястие. Но то няма да е в менюто, така че той може да си тества, да се види става ли, не става ли. И може да реши от тук нататък да си има сет меню, специални поводи, защото това си е приятно. В описанието на видеото ще има връзка към Restaurant Week, специално за ресторантьорите, защото ресторантьорите гледат, да могат да се запишат, ще има и телефон за контакт. Да. Може да се свържат с случая, не с Кристин директно, с Ники или с мен. Така че това, участвайте, не ви коства много, ще ви запомнят, ще ви посетят нови хора. Добре, чудесно. Благодаря ти. Мерси много.